Незабравими любовни истории. Истински. Поучителни. Вълнуващи. Разтърсващи. Български. Кого и какво обичаме? Входът за омразата е забранен. Всеки делничен ден от 12 часа на живо. Само по Пловдивската телевизия. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Любов по-български и незабравими любовни истории. Аз съм Зоя Тодорова. Днес ще ви срещнем с хора, чието страст е музиката. Те са популярни диджеи и личности, които обичат музиката във всичките й аспекти. Първият от тях започва да свири едва на 3 годишна възраст на пиано. Завършвайки руската езикова гимназия в София, той записва специалност джаз-пиано в Държавната музикална академия Панчо Владигеров, като паралелно свири в различни поп и рок групи до 2000-та година. Първите му професионални изяви на сцена като диджей са през 1999 и от тогава активно се занимава както с това, така и с продуциране на собствени композиции и ремикси. Оригиналните му композиции и ремикси са част от сетовете на някои от най-популярните диджеи в света, а именно Хернан Катанео, Мартин Гарсия, Джейсън Джолинс, Факундо Мор, Николас Ван Ортън, както и Жерардо Бускарино, също така и много други. Специално за вас, зад микрофона на Пловдивска обществена телевизия, застана неповторимият диджей Андрес. Гледайте следващото видео. Назад, разкажи ни за първите ти стъпки в областта на музиката. Случайност, любов от пръв поглед, някой ти е избра или просто съдба? Бащина за ръка беше общо взето, защото сме потомствена фамилия музиканти. Аз съм пианист всъщност професионален. Цял живот съм свирил джаз и в различни групи съм свирил, но преди 10 години, аз не знам как стана, ти кажа честно. Случайно, да. Не толкова случайно. В клуб бях, където ми хареса просто чисто механически как става смесването между парчета и така. Станах диджей. Имаш ли любими стилове музика? Не. Конкретно любими не. Хубавата музика навсякъде. Във всеки един стил има. А любими места, в които да пускаш? Любими места си имам, да. Много. Едно от тях е тук, в Пловдив. Тази година за пръв път съм резидент, всеки месец идвам. И съм много доволен. Тук. Готини. А има ли места, на които избягваш да ходиш? Ами, сега два варианта на въпроса, на отговора има. Единия е за пред хората, разбира се, че не. Но всякъде ми е любимо. Другия е, че в тази криза просто нямам право да казвам, каквото и да е. Но като цяло няма места, на които ми е неприятно, така мога да кажа. Навсякъде има хора, които обичат тази музика. Танцуват, радват се и да слушат и да оценяват. Кажи ми някаква интересна случка, най-якото нещо, което ти се е случило. Ами, всяко едно парти може да бъде най-якото, зависи от това в какво настроение съм аз, дали хората и те са в настроение, по-към началото на месеца, така като са взели заплата, са в по-добро настроение, по-към края, по-така малко тегава обстановката, но като цяло най-хубаво е, когато, примерно, да речем, някой мое собствено парче го пусне и видят, че го приемат добре. Дигат ръцете, викат от радост и пият за щастие на персонала. Има ли друго време и друг свят, в който ти се иска да правиш музика? Еми, човек си тежи там, където си има мястото, знаеш, но бих опитал, що какви са офертите. Ако има някакво конкретно предложение, може да го обсъдим, но не знам. Надявам се, че докато ми мине времето, защото аз няма да свиря цял живот. Нали, знаеш, най-голямото изкуство на велики артист е да слезе на време от сцената. Така че и според мен за един диджей това е момента, в който почне да пуска на публика, която, на хора, които могат да бъдат деца. Нали, чисто физически. Някакси не може да бъде адекватен. Така че може би още 5-6 години и след това не знам. Ще видим, ако измислят някаква машина на времето, ще се върна за втори тур. Има ли нещо, с което се гордееш, постигнатото сега и за какво съжаляваш? Ами, за нищо не съжалявам, защото това пак е предния въпрос. Няма как да се върне назад. Просто правя си някакви грешки.
както всеки човек във всяка една професия, и гледам да не ги повтарям, което не се случва лесно, както знаеш, защото човек е единственото животно, което винаги повтаря грешките си, надявайки се да ги избегне. Но като цяло, пак ти казвам, всяка една вечер за мен е вълнуваща и си имам си такава престартова треска и до ден днешен. Те пеперудите в корема, притеснението, казват, че като го изгубиш, вече не е добре. А случвало ли ти се да имаш гаф? Разбира се. Кажи ни един. Най-различни технически, примерно на морето, там пускаме в един много голям клуб за около 2500 човека, 4 часа, натискаш бутона на който трябва, музиката спира, усмихваш се, продължаваш какво да правиш. Леки гафчета, не. Ако в началото на месец си се взели заплата и са пили достатъчно, не забелязват въобще. Така че гледам гафовете да са по-към началото на месеца. С какво се занимаваш през свободното си време? Само с музика. Това правя. Имам си студио, където композирам. Не само електронна музика, и по други проекти работя. Това е. Живота ми е музика от малък. Щън. А как релаксираш и какво те зарежда? Зареждаме морето. Морето просто да се разхождам, да го гледам, да го слушам и да си говоря с него под секрет. Защото това е така, куча стрелят го някакво като заболяване, да си говори самичък, но според мен да говориш на морето и споделяш с него е много полезно, защото то няма как да спори с теб и така приемаш, че всичко е с отговор да. Пак така. Да. Това е толкова зареждащо, сигурно и за теб и за всички зрители, съм убеден. А имаш ли други страсти освен музиката? Да, една от тях, не е спорт, макар че едно време бях много запален футболен фен, обаче откак се запознах с един професионален футболен съдия, който ми обясни гордо как седят нещата в български футбол, установих, че няма смисъл, просто всяка една минута на стадиона е загубено време, тъй като всичко се знае предварително, но много обичам, преди обичах много да играя в волейбол, между другото, знаеш, сега ти ме посещаш, че това ми беше голяма страст, обаче вече на тези стари години, кокалите не. Иначе ми обичам между другото да ходя на партията и да слушам колегите какво правят. Това ми е. Всичко свързано с музиката, просто няма как, не мога да избягам от това. Обичам, примерно, да речем, да се ровя в интернет и да слушам нови групи. Рок обичам страшно много. Това, аз първо, че съм свирил много дълги години. Второ, че искам пак да започна нещо такова, някакъв такъв проект, ма търся подходящите хора още. И мечтаеш за? Ами, предвид, че съм разведен, си мечтая за половинка и да свиеме топло гнездо. А иначе, знаеш за какво си мечтая? Мечтая си, да, между другото, наистина, винаги съм, да. В този ред на мисли, нали, тогава вярваш ли в любовта? Не, категорично не. В смисъл в любовта, споделената, не, защото все така става, че не съвпада. Поне аз, колкото съм наблюдавал и собствен опит, винаги един я обича повече и това предсаква нещата зверски. Просто дисбаланс се получава в един момент и така. Иначе, какво значи вярваш? Тя любовта си е съществувала. Тя може да бъде не само между мъж и жена. В Европейския съюз вече може да бъде между два мъже, например. Нали така? И в някои щати на Америка също разбрах, че било позволено вече. Любовта има, да. Любовта е навсякъде, обаче споделената любов е рядко. Твоята любов е към музиката. Да, музиката между другото спасява в такива моменти много, искам да ти кажа. Почти няма самоубийци музиканти, като изключим от разни такива по-изчанчени групи американски, които според мен самоубийството е част от пиара. Нали, те подписват някакъв договор в началото, но така от сериозните музиканти няма самоубийци, замисли се. Просто няма. Има на какво да стъпиш, има какво да те върне в играта. Винаги. Диджей Андрес ни разказа за любовта към музиката, за предстартовата треска, за гафовете, които му са се случвали, за морето, също така и за това, че си търси подходяща половинка. Следващият диджей, с който ще ви срещнем, е човек, който смята, че има два типа диджеи. Той не съжалява за нищо в живота си и тишината в гората го зарежда емоционално. Той е диджей Иво. Вижте какво сме ви подготвили в следващото видео. Гледайте! Да се върнем назад. Разкажи ни за първите си стъпки и как се случи, нали, с любовта ти към музиката. Случайност, съдба, някой ти е избра?
Първите ми стъпки бяха много странни, да ти кажа. Тя е една малко по-дълга история. Действието се разви 1991 или 2 година. Бях 10-ти клас ученик. Имах набор от музика, която ми беше домашна вкъщи. И приятели диджеи ме помолиха да съм сменял касетките. Тогава с аудиокасетки, грамофонни плочи, да им спася положението. Е така, без да искам, една вечер. За една вечер изкарах пари повече от майка ми и баща ми, взети заедно за един месец. Хареса ме. И малко по малко от тогава се почна едно развитие до сега. С хаос музика се занимавам от 2000-та година. Допреди това всичко останало. За пръв път някой да ми каже, че не е от детска възраст и че не е, нали, така от семейството. Не съм от семейството. Не, абсурд. Ми стана случайно. Просто в началото беше един много добър начин за приятно изкарване на финанси, много добро прекарване. И да, и забавление, и всичко наведнъж. Естествено, любовта към музиката, тя помогна много. Без нея нищо не става. На първо място беше тя. Е така, малко по малко, вече съм на този етап, който е сега. Добре, да е. Има много твои колеги, които, нали, примерно с един лаптоп и вече са готови диджеи. Какво мислиш за тях? Ами, първо мисля, че не са готови диджеи. Един диджей, според мен, трябва да има една доста солидна рутина зад гърба си, да може да усеща хората как се забавляват, да може да предусеща, да ги усеща, нали, в кой момент, каква тоналност, каква музика да им пусне. Така че тия хора да забавляват максимално много. Защото за мен диджейската професия е... Диджей е сложен зад пулта, за да забавлява хората. Нали? В крайна сметка за това му плащат и това му е неговата основна работа. Той представя своята музика, хората пред него се забавляват. Другото, което е, за мен има два модела диджеи. Едните работят заради хората, другите повече заради музиката. Значи, едните ги зареждат самите хора. Разбираш ли смисъл? Диджей зад пулта, пуска музиката, хората му се радват, викат, дигат сърце и така нататък. И това го зарежда самия диджей. Аз запоставям в този тип. Другият тип диджей са по-скоро от любов към самата музика. Каза, това е моята музика, аз се създавам и представят на хората тяхната си музика. Нали? Този тип са, за мен са по-малко успешни. В смисъл, успешните са по-малко на брой, отколкото другия модел. А момчетата с лаптопите, които стават диджей, просто мисля, че трябва да извървят един много дълъг път на развитие, докато може да се каже, че са диджей и могат да забавляват публиката по начин като хора, които имат рутина, опит и големи имена вече зад гърба си. За това за тях. А имаш ли любими стилове музика? Ами по принцип моят стил музика е хаос музиката. Тя е с много разновидности. Работи с почти всички стилове. Да се призная, най-добре ми допада дип техно, техно, прогресив. Това са моите стилове горе-долу. Но според зависи вече. Работи с всички стилове. Това е. Любими места имаш ли, в които обичаш да пускаш? Любими места са по морето партията, които организираме. Също организираме наши партията, които са под заглавие The Underground Sound of Plovdiv. Организираме ги в зала с колеги диджеи, звезди, организираме ги от дом. И там се пускаме пред наша сцена, пред наша публика. И мисля, че за момента може би това е най-доброто място. Има ли места, на които не обичаш да ходиш? Определено чалга баровете. Чалга бара. В интерес на истината, няколко път с приятели, но беше един делничен ден, нямаше никакви хора почти. Някак си тогава беше готино.
Опитахме се да повторим, имаше някаква певица, след едно известно време, след няколко дена, тогава беше тотална катастрофа и повече се зареках, че няма какво да намеря повече там. Разкажи ми най-якото нещо, което ти се е случило. Като диджей ли? Да. Ами как да ти кажа, те са адски много неща готини, които са ми се случвали. По принцип най-якото нещо са моите приятели, колеги, диджеи, които ги обичам адски много. Мога да кажа, че това е най-якото нещо. Запознанството ми и приятелството с тях и работата с тях. Мога да определя това като най-яко нещо. За какво съжаляваш? За абсолютно нищо. Смятам, че всички хубави и лоши неща са едни уроци за мен. И лошите неща са ме научили какво да не правя в бъдеще в живота си и така нататък. С какво се занимаваш през свободното си време? Ходя, карам ски. Плувам понякога. С музиката си се занимавам. Защото по принцип аз малко по малко това започва да се превръща във второ занимание, диджейството. Първото почва да става промотиране на партита тук на наш пловдивски терен. И така, както споменах, за Диадрънград Саунд в Пловдив поредицата. Какво ти действа релаксиращо и как се зареждаш? Релаксиращо ми действа тишината в гората. Честно. В гората, самичък, на тишина и да слушам единствено шума на природата. Това ми действа най-релаксиращо. Други страсти, освен музиката? Карам ски, както споменах преди малко. Също когато ми се отдаде възможност, с мои приятели караме джетове по морето. И разни такива водни спортове. Има ли нещо, на което се възхищаваш? Да, възхищавам се на... Как да го кажа? Възхищавам се на откритите, доблестните хора, които не ги е страх да преследват мечтите си. И говорят открито за тях. Разкажи ми за най-трудният ти момент, ако си имал такъв. Как да ти обясня? Имал съм трудни моменти, наистина. Най-трудният момент... Не мога да се сетя за наистина труден момент, който съм имал. Може би това е момент, който не съм се занимавал известно време с музика. Имах един период, една зима, в която не бях диджей поради ред причини. Това беше наистина трудно за мен. Няма как да не си имал някакъв гаф. Кажи ми един от тях. Гафове по принцип. Има работа, има и гафове. Най-редовният гаф е да се обърка музиката. Вместо едно да пусна друго. Другия най-голям гаф е, отидах на едно участие в Бургас, в един клуб. И си забравих оборудването в Пловдив. И това нещо го разбрах чак в Бургас. Да се живи и здраве моите приятели и колеги там, да спасиха положението. Кажи ни, за какво мечтаеш? Как да кажа? Мечтая си за едни по-добри времена тук в България. Мечтая си да остана тук. Мечтая всичко да стане така при нас, както е в... както го казват по телевизиите големите в европейските държави. Хората да са щастливи заедно и аз така с тях. Това е общо ли мечтата ми? Тя е... Как да обясна?
Не мога да намеря точните думи, да. Да, да, нещо такова. И един апел към нашите зрители. Забавлявайте се, бъдете добри, усмихвайте се и винаги напред. Това е. Уважаеми зрители, надявам се ви било приятно и интересно в компанията на тези диджеи, които наистина правят една страхотна, невероятна и качествена музика. За мен бе чест, че и отново бяхте с Любов по български и с мен Зоя Тодорова. Останете с програмата на Пловдивска обществена телевизия. Незабравими любовни истории. Истински. Поучителни. Вълнуващи. Разтърсващи. Български. Кого и какво обичаме? Входът за омразата е забранен. Всеки делничен ден от 12 часа на живо. Само по Пловдивската телевизия.